Внимавай! Оловен цепелин! Може да лети! Останаха само летящите чини! Остави на мен! Достигнахме върха! И виж! Ето ги магическите очила! Очила. Аз виждам музикалната ви аура. Сега вземете своите инструменти. Ами моят, Нанди? Ето, вземи звънеца. О, не! Изглежда, че бандата вече е напълно готова. Да се върнем в Jump City, за да надвием Джокера. Виж, виж ти, колко смешно, виж, виж ха, не е ли така? Виж, виж ти. Каква тълпа! Защо ли не направя турне? Внимание, Джокер! Приготви се за рок! Раз, два, три, четири! Рокът е сила, тя вътре в нас. Носи се гордо тя от нашия глас. Смощен ритъм, разтързва ни тя. О, играй ми се грубо, ба! Ранди, атакува ни с токсична субстанция за рок-бандите! Зная, Томас, газ раздяла! Трябват още басови сола! Няма шанс! Като наш лидер го забранявам! Не си лидерът, аз съм! А аз искам соло кариера! Не пускате приятелката ми на репетиции! Но аз дори нямам такава! Край с 15-те минути! Явно новата ни банда се разделя! Не, Томас! Не, и докато Рокът е жив! Титани, в Рока няма място за горделивост. Неговата цел е да носи радост и свобода, за да не бъдат хората хипнотизирани от клоуни. Затова нека се обединим в духа на Рока. В духа на братството! Тя е права! Какво си мислехме? Не биваше да се караме. Обичам ви, приятели! Нека се прегърнем! Чувствам връзката ви, Титани! Да свирим рок-н-рол! Раз, два, три, четири! Рокът звучи тук в нашите сърца. Пред него е равен всеки фен и звезда. Отнася ни той до нови земи, където рок вечно звучи. Про това веднъж и завинаги! Виж, виж ти, колко смешно, виж, виж ха, не е така! Виж, виж ти, колко смешно, много смешно, просто смешно! Виж, виж ти, колко смешно, виж, виж ха, не е така! Виж, виж ти, колко смешно, много смешно, просто смешно! Благодаря, че ни показа смисъла на рок-н-рола, Нанди. Едва започваме, Робин. Предлагам да направим турне! Да! Нанди и Титаните!